Гледам си почиваш така. Да, Много хубаво времето, нали? да, Разпус. да. Какво става? Има ли звезди? Не, Звезди в небето има ли? няма. Кой има горе? Вие сте? Ти вярваш ли в Господ, бе? Да. Хубаво. И на небето кой има? Исус. Добре. Как ти е английското име? Наско. Английското. Наско. Английското, другото. Осмо. Не. Другото, английското. Боб. Ясно съм. Забравя ли Боб? Боб Марли. Боб Март. Дай. Боб Март. Боб Марли. На пейка обичаш ли да седиш? Да. Сега знаеш, че си на пейка в момента. Много добре разпускаш на пейката, бе. Гледай какъв разпус. Почивка. Да. Забъркай нещо. Да. Ти си много голям маняк, бе. Да. Знаеш го това, нали? Да. Къде ходиш ти? Къде ходиш да се разхождаш? Ми тука. Къде? Ми тука. Ама не си само тук, аз те виждам и на други места. Е, Аз те виждам там направо извън града, да. на морето. А? Ходиш, нали? Далече там. Да. И какво правиш, като ходиш толкова далече? Сотка. Само вървиш. Да. Хората дават ли ти там някакви работи? Да. Много хубаво. Какво си дава? Да, сега. Храна не ти ли дава, да? Не. Ми какво ядеш, бе, човек? Еми, кото бера. Някой като яде пари, не си взимаш за ядене. Не. Аз вчера като ти дах пари, какво си взе, бе, човек? Цигари. Ай, стига, бе, човек. 5 ли я даде за цигари, ли? Да. Направо голяма кутия. Но, Бах ти Е, лача. ми що не си взе да ядеш, бе? не се. И ай, стига, бе. Цигари повече ти се пушат, отколкото се яде. Лице. Лице си просто. Ето да видим така. Всичко е наред. Алкохол пиеш ли? Не. Какво става? Не обичаш ли алкохол, бе? Не. Айде, не ти е студено, бе. Малко. Как, бе? То не е студено, бе. Ако ти дам една бирка. А? Една бира ти дам. Не. Бира не искаш. Ще грам не пиеш. Бах една лача. Много кефш как разпускаш, бе. Голямо лице си, бе. Да. Ти малко знаеш, че приличаш на австралопитек. Как? Австралопитек. Не. Такова като маймун.